Самбурн? Джеронимо! Чеса, виж как се прави. Чакай. Никой не пускай музика в джунглята, защото Тарзан ще дойде. Уи! Добре, това ли е спускане? Тамбукту? Do you speak Тамбукту? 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 Кало! Снимай, Кало! Добре, аз съм Бат Георги. Ако живеем, ми давате 5 евро. Черонима! Уж, аз съм жив. Кало е, тук има... Се завъртре 300 и Кало е, тук има това, дето ти го каза, ров. Равин, мале, как ще я пада в равина, да, това е друг. Но на мен не ми се занимава да го спорно, както у нас и... Тук има такова. О, айрон. Iron ore? Айрон, ела. Къде бе? Ела тук при мен. Чакай, сега ще се покажа. Къде си ти, бе? Е, тука, бе. Ела тук във водата. Манкъл в водата ли май? Да. О, мага да. Бат Георги! Абе, днес... Айде, първо ще направим хубаво. Аз имам Iron Pen от предишния равин. О, мага, тук има още. Beneath the side, beneath the sidewall, the sidewall. Чувам ти телефона, куче. Beneath the sidewall, the sidewall. Да, това ми е телефона, куче. Ти си чатиш с някоя мацка. Да. И тази мацка е Крис Сабова. Базикам се, бе. Мали! Ти, Бат Георги! Бат Георги! Абе, Кало! Я гледай! Ела тук на рва леко. Не се тъпай, не се... В никакъв случай. Не съм долу. Тръгнах да го прескачам и паднах тук. Добре, че се спасих. Къде си, бе? Оф, как да ти обясня, чай, ще фърлям. Аз пък скочих в равината тук. Някакъв пълен вод. Видяхте! Видяхте името? О, ти си гадалечко. Къде си, бе? Ето те! Къде, бе? Гледай! Не! Еч! За разлика. Ще те дотна ви ме разлика. Тогава няма да играя с тебе, ще садна. Аре, чекай, сега събирам. Дай ми материалите, в смисъл каблстоун и дърво, каквото имаш. Добре, дърво, ще ти дам всичкото ли? Всичко. Съгласен. Здравствуй. Здравствуй. Аз ще направя тук връх пиш-пиш. Няма да правиш нищо, ела, стоиме къща. Това. Ела е тук, защото има вода близо. Пиши тук, примерно. Не, айде е тук. Айде.